И ти мислиш, че нямаш време за себе си, нали? Животът днес е часовникът. Не ние. Време има. Нещо друго липсва. Приоритет. Ако телефонът ти се счупи, ще намериш време веднага. Ако колата спре, ще отделиш часове да я оправиш. Но ако ти спреш, ако ти се изтощиш, тогава всички очакват да продължиш като робот. Твоето време за себе си няма да ти го даде никой. Ти трябва да си намериш време. Не е нужно да е цял ден. Понякога са 10 минути дишане. Или 15 минути разходка. Това не е егоизъм. Това е поддръжка. Ти си човешко същество, не безкрайна батерия. И колкото по-дълго отлагаш себе си, толкова по-скъпо се плаща после. Направи нещо важно. Запиши си в календара 20 минути за себе си. Не когато остане време, а точно както записваш среща след среща. Това ще бъде срещата, която ще те връща всеки ден към живота ти. Приятно прекарване!